Братлета, знаете ли кой е най-лошият герой? Този, който не позволява по никакъв начин да му се качват на главата. Този, който си поставя абсолютни граници и когато вижда неуважение, без значение от кого е, абсолютно никакво значение какъв си, кой си, що си, и не ти го позволява, разбира се, че става най-лошия в очите на тия, които са свикнали само да взимат и нищо да не дават. Така че понякога е по-добре да бъдеш лошия герой, отколкото добрата подметка. И някъде чух, че понякога дори кръвта става отрова. Така че ако някой от вашата кръв ви поставя долу, поставете го толкова далече, че нищо да не може да направи. И така. Зад гърба говорят, без да ги чувам. Всеки ден празнувам да плащат колко струвам.